Планината е дъх. Казвам се Николай Бицин, от град Разлог съм. Нашето туристическо дружество стопанисва хижа Яворов, намираща се в Пирин планина на надморска височина около 1800 метра. Хижар съм от 1995 година, което означава 30 години пълни. Ремонтирана е хижата преди 15-16 години, държиме я в добро състояние. Планината за мен е живот, но трябва да се поддържа и чисто. Тук има страхотни места, страхотни гледки. Пирин планина си е Пирин планина. Трябва да я пазиме чиста. Селящото за мен започна по начин, който все едно си го пожелал. Разбрах за това свободно място. Мене си ме влече планината. Планината е здраве, планината е всичко, чистия въздух, чистата вода. Самото съзнание на хората, на туристите специално, се променя към добро. Знаят и почти всички го правят, не оставят буклук, не палят огньове на необозначени места и се държат както трябва, като туристи. Какво трябва да прави човек, като излезе в планината? Да знае, че раничката е кошчето за неговия буклук. За инициативата Пиринско чисти планини не може да се мисли друго, освен това, че е най-мащабната акция и най-мащабното мероприятие, което се провежда. Личният пример е най-важен. Ако няма кой да види какво прави другия, няма как да стане работата да се поддържа чиста планината. Кен пресата на Пиринско върши работа. Почти не оставяме човек да остави кен в кошовете за буклук. Чудесна придобивка за нашата хижа. Едно изречение на разхождащия се по планината може да е съвсем лесно и ясно. Пазете чистота, не палете огън, не правете глупости.